създадена организация, така че жизненно важните дейности да продължат. Работят и трите хранителни магазина, зареждат се с всички необходими продукти. Там, където има нужда от някакво обслужване, най-вече доставка на лекарства или тегляне на пенсии, на социални помощи, кмета има този ангажимент и го прави за всички нуждаещи се. Очакват се във връзка с празниците да се приберат и още хора от чужбина. Естествено, те ще бъдат поставени също под карантина, ще се приберат в селото, ще определим и техните контактни лица. Започна вземането на проби. Днес вече са по график 80 души изследвани. В смисъл взети са материали и очакваме, че до вечера ще излязат и първите проби. Този процес ще продължи и в празничните дни. Така че надявам се веднага след Великден да имаме една малко по-точна представа до каква степен се е разпространил вируса и колко хора са го изкарали или много леко, или без да имат каквито да е симптоми и какъв е процента вече на имунните лица. COVID вируса вече циркулира в България, в някои райони по-интензивно, като София, Смолян, Банско, Пещера. Другаде в по-ранен етап, не трябва да се възприема вече като нещо супер екзотично, което задължително трябва да го вкараме от чужбина и да проследяваме пътя му, доколкото това е възможно го правим. Не винаги обаче е възможно, тъй като, пак казвам, има достатъчно хора, които вече в последните два месеца са срещали с него и този процент ще расте с времето. Въпреки това, когато имаме данни за хора, които идват от особено високо рискови страни, каквато е и Англия в момента, а повечето от тези, които очакваме да се преберат и в селото, идват точно там, те ще бъдат подложени на наблюдение, на карантина и на изследване. Така или иначе, ние голяма част от населението тук ще го изследваме. Особено внимателно ще бъдем към контактните лица, включително и на избягалия човека, който се е прибрал. Хубаво е, на практика той е избягал, защото се чувства сравнително добре. Клиниката при него е лека, затова не му се изстои в болница. Но от гледна точка на това да не позволяваме много широко разпространение и заразяване от други лица, такова ще бъде поведението и при всички останали. Тези, които нямат никаква клиника в къщи, максимално изолирани, тези, които имат нужда от лечение в инфекциозните клиники. Сега определено за едно село с сравнително малко жители, официално селото е с 2000 души, реално са някъде около 1600, а тези 6 случая са много. Това значи, че е имало циркулация на вируса и че е предавана заразата вътре в селото. От тази гледна точка, да, то е наистина е такова огнище, каквото обаче има и на много други места. Знаете, някъде са здравни заведения, някъде са семейни огнища. Лесно е предаването на вируса. Ние затова искаме да го има това отстояние, носене на лични предпазни средства, за да намалим възможността за предаване. Избягвам да правя каквито да е прогнози поради проста причина, че вируса е нов и нямаме никакъв опит с него. Единствено прогнозите се базират на това, че сме имали среща с други два коронавируса преди 18, с SARS и преди 10 с средиземноморския респираторен синдром, които също представляваха проблем, даже от гледна точка на заболеваемостта, доста по-тежък проблем. Едното беше с 10%, другото с 30% смъртност, докато тук наблюдаваме не повече от 3, 4 до 5. Те се самоограничиха. И то се самоограничиха дори не толкова на база на някакви кой знае какви мерки, а по естествен път. Много се надяваме, че доколкото това е респираторен вирус, ще се повторят нещата, но никой не може да го гарантира на 100%. Ако ние сме в състояние да изследваме много голяма част, да кажем 200-300 хиляди души, разбира се и броя на установените носители или па хора, които са срещнали с вируса и имат IgG антитела, ще е доста по-голям. Не е това обаче ключовото. За нас е важно дотолкова, доколкото да проследяваме развитието на епидемията. Да, ние сме в подножието на пика, но все още не сме го достигнали. Според мен, достигнахме го на отделни населени места, където той е бил по-интензивно предаван. Това обаче предстои за други, ако мерките не го предотвратят. На какъв принцип, само да кажете, подбрахте хората, които тествахте в Паничерево? Принципът е този, който спазваме навсякъде. Първо контактни лица, второ лица, които са от по-рискови групи, откъдето може да се очаква, че заболяването ще протече по-тежко. Но идеята е да разширим максимално кръга с всички, които желаят и искат да бъдат следвани. Доколко миродавни са тези тестове, защото не говорим за PCR тест. Напротив, точно това говорим. Точно за PCR да. Бързите тестове. И това и забавя нещата, в смисъл ние ще използваме всичко, което имаме на лице,
Но там, където искаме да сме 100% сигурни, правим PCR тестовете в лабораторията в Стара Загора. Бързите тестове кога ще излязат, които бяха подарени през днешния ден? Всичко, което е на лице, ще бъде използвано. Там, от каквото излезе от бързите тестове, ние задължително пак го потвърждаваме и с PCR методиката. Ако имаме съмнения, пък се повтарят пробите, така че да сме максимално сигурни. Но да, бързите тестове, имаме претенции все още към точността им.